Здравейте! Казвам се Ивелина Кинаева и днес заедно с Робърт Кендериан ще ви разкажем малко повече за позицията Senior Accountant в R2R Team на Cargill. Основните ми отговорности са свързани с приключване на месечна база и репортинг на 3-месечие. Малко по-детайлно, работата ми включва проследяване на баланси, ръчни корекции на числения и приключвателни операции. Работя също по изготвяне на месечни отчети, както и контролни процедури. Най-общо казано, се занимаваме с доставяне на финансови услуги в областта на общо счетоводство. Екипите ни са тясно профилирани с използване на счетоводната система SAP, както и с редица други дейности, като бюджетиране, репортинг, издаване на фактури и следене на отчетите за финансовото представяне на компанията. Моят екип в момента работи по въвеждането на нова ERP система, която да замени настоящата, като за целта трябва да подсигурим, че всички стари баланси са изчистени. Най-често комуникираме с колегите от интеркъмпани екип, както и с колегите от финансовите екипи за вземания и задължения. Разбира се, успоредно с тази голяма промяна вървят и десетки по-малки, както и много проекти за усъвършенстване на процесите в R2R отдела. Последните се осъществяват с любезно съдействие на Continuous Improvement екипа, който е отговорен за калибрирането на настройките. Типичният ден в R2R отделите е може би такъв само в самото начало, когато всеки от нас преглежда почта си, за да отсее най-важните задания за деня. Естеството на работа ни е такова, че повторяемостта е на месечна база с пикови моменти в така наречения период на приключване. Последните 2 дни от месеца, плюс първите 4 от следващия. Най-интересното на работата ми е, че е изключително динамична и никога не мога да предвидя как точно ще протече един мой работен ден. Често се налага да се сблъсквам с нови казуси и да се предизвиквам, за да мога да ги разреша. Повече от ясно е, че са нужни широки и същевременно задълбочени познания в областта на финансите, счетоводството и финансовия контрол, за да упражняваме успешно професията си. Редно е да добавим, че трябва да бъдат познавани и технологиите, продуктите на Microsoft, SAP и останалите софтуери, които ни помагат да вършим работата си по-бързо и по-ефикасно. Също толкова фундаментални са и soft skills. Уменията ни да работим в екип, да презентираме, да комуникираме, да сме отговорни и мотивирани да се развиваме. Смятам, че най-важното качество за един счетоводител е мислене извън рамките, защото доста често се сблъскваме с казуси, които изискват нестандартни решения и съобразяване на детайли. Също така е много важно да има и малко чувство за хумор, за да се справя с усмивка дори и в трудните ситуации. Поддържам знанията и квалификацията си чрез различни обучения, както и чрез разнообразието от казуси, с които се сблъсквам на дневна база. Компанията предлага разнообразие от статии и курсове, които ми помагат да се информирам и да надграждам знанията си. Откакто придобих магистърската си степен, съм добавил стойност към уменията и знанията си чрез 3 сертификата. Lean Six Sigma Green Belt, издаден от Cargill, Project Management Professional, издаден от PMI, и Enterprise Analytics Excellence, издаден от Hackett Institute с подкрепата на Cargill. Cargill предоставя множество инициативи, сред които и популярната ни Stretch програма. Тя позволява служителите да се запознаят с дейността на другите екипи и отдели и да преценят дали интересът им в областта е оправдан. Всеки от нас е свободен да кандидатства по вътрешни обяви, стига да има естествено необходимото желание и умения за това. Най-големите митове, които витаят около позицията на акаунтант в този тип компании, е свързана с естеството на работа, суха и скучна материя, изтъкана от таблици и числа. Всъщност това обаче представлява не повече от 25 до 30% от времето ни, като останалото е динамично разпределено между редица срещи с други екипи, workshopи, обучения и проекти. В отдела ни има представители на всякакви извънработни дейности. Изкуство, спорт, танци, йога, а не просто влюбени в Excel служители. Най-голямата заблуда според мен е, че можем да предвидим всеки един наш работен ден, както и че можем да затворим компютър едва когато работата е изцяло приключена, защото винаги изниква още нещо, което трябва да бъде проследено. Свободното си време обичам да прекарвам със семейството си, като най-голяма наслада ни доставят пътуванията в страната и в чужбина. Също така, като бивш състезател по футзал, спортът е неразривна част от моето ежедневие. Обичам да разнообразявам с футбол,
тенис, бягане и планински разходки. Не на последно място, обичам да пътувам в чужбина и да посещавам различни футболни мачове, като в колекцията си имам вече над 10 такива, включително и от световно първенство. Възползвайки се от последните есенни дни, успях да се разходя на екопътека Бейли Искър край град Самоков. Този тип разходки ме зареждат позитивна енергия, намаляват стреса и ми помагат да се движа в иначе заседналото ми ежедневие.